Здравейте, приятели! Започваме рубрика само единствено в YouTube, която ще ви покаже какви документи са ви необходими за папагал, как да слагате нагръдник и също така какви хранителни добавки да използвате спрямо вида папагал. Така че абонирайте се за нашия YouTube канал Papagали.net и също така ни последвайте в TikTok на Papagali.net и страницата ни на Папагалски свят. Ще ви бъда много благодарна да ни помогнете. В YouTube преди 3 дни направихме канал, вече сме 400 човека, така че се надявам скоро да стигнем 1000. А тук до мен е новата госпожица, която взехме. Тя е на 7 месеца, малко по-големичка, отколкото по принцип би следвало да се взима един папагал, но смятам, че ние ще се справим. Някои от вас във Facebook вече видяха, че първия ни ден вчера беше малко по-труден, тъй като беше изморена и стресирана и така не се доверяваше лесно, но да ви кажа, мисля, че ще се справим заедно, ще видите какъв ни е напредъка. Ще ви покажа в днешното видео как може да социализирате малко по-възрастен папагал. Нали? Казвам възрастен, защото обикновено арата се взима малко по-малка, 3-4 месечна. За дохранване или току-що отбила, така че нека да видим как ще се справим с тази прекрасна госпожица, която в момента много се радвам, че така доста се е отпуснала. Започваме видеото. И не забравяйте да споделите видеото, да го харесате и да ми напишете коментар какво друго искате да видите, какво искате да виждате в YouTube, което няма да качваме в другите платформи. И се надявам на вашата подкрепа, тъй като и това така ми коства доста време, но с голямо удоволствие правя тези видеа за вас. Първото, което разбира се ви трябва, е кацалка за обучение. В сайта ни на papagali.net може да намерите. Ръчно ги изработваме, дезинфекцирани, обработени са и са безопасни за папагали. Както виждате, има позиция за купички от тази страна, само че аз съм ги махнала, за да започна обучението с едни лакомства. Сега аз няма много да се появявам в кадър, тъй като не мога да се хвана в момента, но няма значение. Лакомството трябва да бъде нещо малко, което папагал ви харесва, обича да яде и е лесно обработваемо, за да не се разсейва папагала. Сега аз не знам все още какво обича тази млада дама, така че ще избера най-лесното, което са семки, тъй като в момента не я храним с семки. Ще ви покажа в следващото видео с какво я храним. Тъй като тя беше доста плашлива, аз ви показвам как започнах. Първо я оставих на кацалката. Доста борба беше, честно казано, но успях да я оставя на кацалката. Оставих я няколко часа изобщо, не бях даже в стаята, не съм я пипала. След това дойдох, седнах до нея и просто си стоях без да казвам нищо, без да правя нищо. Съответно, тя се поуспокои и първите ми движения към нея бяха супер бавни. Аз имам видеа, ето така. Към клюна, за да видя дали ще реагира остро. В момента, ето вижте, тя не ме хапе, а ме опознава. Това е опознавателно, тъй като птиците използват езика си, както ние хората използваме пръстите на ръката си. Така че аз виждам, че тя не е лошо настроена. Вчера всъщност беше и се опита да ме охапе на 2 пъти, но тъй като аз нямам проблем с това, всъщност я оставих да прецени дали иска да ме охапе или не и дори да го беше направила, просто нямаше да реагирам по никакъв начин. Много е важно да не стресирате птицата, да не дърпате ръце рязко и да не правите резки движения около тях. Освен това, тя е бебе, по принцип няма такава злоба и инстинкт за хапане в нея, но да кажем, че има. Винаги трябва да внимавате. По-добрият вариант е да не тръгвате така надолу, защото обикновено това им е дискомфортно. Виждате как се дърпа веднага. Също така много мразят отгоре. Веднага би ме охапала. Виждате ли? Ето. Аз я стресирам в момента, тя дърпа крилета и се маха на страна. Не й харесва. Затова най-добрият вариант е да ви вижда ръката и да тръгнете към нея супер бавно и полека. След като прецените, че няма да ви хапе, можете много бавно и леко да я почешете. Или да го почешете съответно папагалчето. Много обичат нагушката отстрани, ето тук, където има ушето. И също така по вратлето обичат. Виждате, ние вече малко сме се сближили, нали, аз изпуснах съвсем първия ден, тъй като стана доста късно, като се върнахме. Даже искам сега малко близък кадър да ви направя. Ето, да видите. Папагала. Ето го папагалчето. Вижте как действам. Вижте. Тя все още ми няма доверие. Личи си. Ето тук ще ме тества сега с клюн. Виждате, че не е с лошо. Забелязвате ли? Тя просто си играе с нокътя ми. И сега след като забелязвам, че всичко е наред, много бавно. Бавно, защото вижте, че може да се стресира.
Така, в момента не иска там да я чопля, явно иска да си играе с моята ръка. Това е нормално и опознавателно. По принцип не е най-добрият вариант все пак да ги учите около клюна им, тъй като в един момент започват да стискат по-силно и да свикват, че това всъщност е вашата игра. Просто трябва да сте супер бавни, супер търпеливи, много време да отделите, много внимателно, защото тази голяма птица по принцип, ако ме охапе, няма да е добре. Всички сме наясно, че ако ме охапе, последствията няма да са като да ме гризне вълнисто папагалче. Така че ето демонстрирам ви с голям папагал, който не ми е много дружелюбен, въпреки че вчера така трябваше може би да снимам малко по-трудния период, но ето в момента имаме напредък да се чешкаме по главата пак с недоверие. Виждате, че трябва много внимателно да пристъпя към нея. Сега ще ви покажа как я взимам от кацалката след като я е страх. Така че гледайте видеото и ни последвайте, коментирайте и споделете. Папагалите не трябва да усещат страха във вас, нито притеснението. Вие трябва да сте абсолютно неутрални. Сега сигурно се чудите ми как ще го взема този папагал от кацалката, като хапе или като е стресиран, или като нещо му е дискомфортно. По принцип винаги има риск, трябва да бъдете много внимателни, премерени в движенията си и трябва да се научите да усещате папагала. Също както с кучета, котки, деца, нали, просто всичко е въпрос на усет и да знаете дали папагала е готов за тази крачка или не. Като първите дни може да правите просто доближаване на ръката ви към крачетата, без да правите нищо, както аз вчера правих. Но тъй като ние имаме някакъв напредък, известен напредък, аз ще ви демонстрирам. Сега пак ще бяга, все пак, нали, не е свикнала с мен. Аз ви показвам процеса от първия ден. Така че ето така се подхожда. Даже няма да ви забързвам видеото, искам да видите всичко. Тръгвате леко към коремчето. Ето сега тя не иска да дойде, но аз ще я накарам да се качи, защото трябва да се обучаваме. Така правите леко подбутване, че да няма къде да отиде крачето. Или, примерно, да ви изяде играчката. Тези играчки може да ги намерите на сайта ни на papagali.net, ръчно изработени са от нас. Виждате, че тя наистина няма никакво желание. Ето, направихме малка беля, но случват се и такива неща. По принцип е хубаво малко по-внимателно, но в случая се спъна, тъй като беше на края на кацалката. Но няма значение. Факт е, че ми е на ръката и в момента най-важното нещо, което мога да направя е категорично да не си клатя ръката, да не я движа в грешна посока. Ще ви доближа само малко папагала, защото се опитва да ми фокусира моята глава там. Ето ви го папагала. Стои на ръка. Важно е да не правите никакви резки движения, да говорите тихо и спокойно. И колкото и да е агресивен папагала, тя вчера, например, така се качи на ръката. Вие ще видите, после ще ви покажа колко съм издрана цялата. Качи ми се на ръката, обаче не беше комфортно, със сигурност, защото не ме познаваше и тръгна да ме хапе. Тоест тръгна доста агресивно към ръката ми. Като аз ви казвам пак, че я оставих без да мърдам, без да се движа, да прецени какво иска да направи, ако иска да ме охапе. Просто в един момент, като стане твърде силно или болезнено, щях да кажа не с повишен тон и леко по клюна да потупна, за да пусне. Но не ми се наложи да стигам до там. Така че, по принцип, папагалите нямат и този навик веднага с злоба да тръгнат агресивно, освен ако не се чувстват твърде застрашени. Но вие, когато подхождате внимателно и това го правите с дни, а не веднага да тръгнете, да я вдигате, да я взимате, нещата ще ви се случат много по-лесно и много по-добре. Така че сега си позволявам малко по-бързо да действам, тъй като имам много папагали. Обучавала съм във времето доста папагали, не ми е проблем, не се притеснявам, знам, усещам я, когато е дискомфортно и си преценявам рисковете. Много трябва да внимавате, на вас може да ви отнеме седмица и две, но въпросът е да сте много бавни. Виждате моите движения, бавни, внимателни, премерени, с изключение на там, където се подхлъзна, което можеше да бъде доста лоша ситуация за мен и да предизвика стрес.
и папагала да ме ухапе от уплах. Но предвид обстоятелствата, тя не е лошо настроена, просто е много оплашена и явно прецени, че е по-оплашена, отколкото да търси да ме гризне или да се захване с всичка сила с клюна. Понякога не го правят умишлено. Така че това е нашия напредък. Виждате всичко бавно, внимателно, с търпение се случва. Виждате, че не всичко е розово в самото начало и ние имаме ситуации, така че не се притеснявайте, ако вие не правите бърз напредък. Важното е да имате напредък, независимо колко е бърз. Не се състезавате, папагала си е с вас. Тези папагали живеят страшно много години, живот и здраве, нали? Стига да са здрави и да са добре. Така че имате твърде много време да се сближавате. Който и друг папагал да е, със сигурност имате време за сближаване. Сега ще ви покажа и ръката ми, нали, на какво ренде е. Миличка, айде. И сега я оставям на кацалката. Така, ето. Еми не е много комфортно, но ето между другото да видите нашите ръчно изработени играчки от безопасни материали са. Може да ги намерите на сайта ни на papagali.net. Имаме най-различни модели. И също така може да си вземете един малък плетен Роко или в случая Роксана, не знам как ще се казва тази дама, може да ми дадете мнение в видеото под коментар. Моля ви да ми кажете как да я кръста. Дама е. А сега ще се опитам да й дам едно лакомство, въпреки че на нас все още ни е рано за лакомство, тъй като няма да се учим все още на качване на ръка, но понякога, за да дойде при вас изобщо папагала, е хубаво да си имате нещо под ръка. Искаш ли? Браво! Вчера не искаше да вземе нищо от мен. Днес вече сме окей. Другото, което може да ви помогне е по принципа папагала като цяло да не е твърде малък. Можете да го оставите примерно един ден без храна и на другия ден да започнете обучението с лакомство, тъй като ще има по-голям интерес и ще бъде гладен и ще търси внимание и така или иначе ще можете да се сближите по-лесно. Но това вече е в някакъв по-крайен случай. На нас не ни се е налагало такова нещо. Много ми е важно да говоря с вас за документите, които са необходими, за изследванията, които са необходими и също така за добавките, които трябва да давате на вашия папагал, за да бъде добре и здрав и да има хубаво оперение. В момента ще ви покажа оперението на този папагал, тъй като все пак е живял предполагам в клетка, още е бебе, не са му израснали съвсем перцата. Искам да обърнете внимание, че опашката е така доста уръфана. Това не е минус в никакъв случай на този етап, но все пак изглежда недобре. Каква ми е идеята? Смятам да ви покажа разликата в, предполагам, следващия месец, тъй като все пак сменяме бебешките пера сега. В следващия месец какъв ще ни бъде напредъка с нашата добавка Омега, която може да намерите в сайта ни на papagali.net. Добавката е на папагая. Така че, ако ви е интересно, очаквайте в следващото видео необходимите документи и изследвания, какъв договор ви трябва, как да си регистрирате папагала на ваше име и също така останалата информация ще ви я покажа по-натам. Междувременно искам да ми видите ръката. Искрено се надявам да се фокусира добре. Виждате ми ръката в какво състояние за един ден. Нормално е и при мен има такива ситуации. Папагала е малко по-оплашен, забива си ногтите, отделно, че все пак може и с клюна, нали, да направи така, като се оплаши, нали, да се хване малко по-силно. Не се притеснявайте, тези неща с времето ще се оправят, просто наистина трябва да бъдете много спокойни, да не се притеснявате, папагала ще си дойде при вас. Ето го сега, нашия папагал си търси лакомство, явно си хареса бананчето. Ето, вече знаем, че неговото лакомство може би ще бъде бананче. Много ви благодаря, надявам се да ви е интересно. Стъпка по стъпка ще ви показвам, процесът е малко бавен, надявам се да не ви е скучно и мудно, но искаше ми се да взема едно ново бебе, което да ви покажа точно и ясно, бебе папагал, точно и ясно как се започва, колко всъщност е бавен процесът, колко може да бъде бърз и какво искрено наистина ви е необходимо, за да имате едно добро и социално папагалче, тъй като много от вас ме питате как успявам толкова бързо. Ами, не знам, може би ме усещат и папагалите, може би аз вече имам някакъв опит.
но въпреки това и вие може да направите същото. Благодаря ви, споделете вашата история за вашите папагали, какъв вид имате, просто пишете ми коментари да си комуникираме в YouTube, ще ми бъде много приятно, много ви благодаря, не забравяйте да ни последвате. Надявам се видеото да ви е било полезно. Очаквайте много скоро следващите части, как ще се учим да се слага харнес и нагръдник, как всъщност ще направим малко по-сериозни обучения, вече да може да прави стълбичка, да се качва на ръка, да лети до мен, свободно летене ще правим с нея и също така за хранителните добавки и за храните, които трябва да консумира, правилна диета и всичко свързано с папагала. Надявам се да проследите и за напред нашия напредък. Чао от нас!